господин Свиленски, заповядайте да обявите решението за прекъсване. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, преди 10 дни с указ възложихте на парламентарната група на БСП за България да посочи кандидат за министър-председател. През тези 10 дни парламентарната група положи всички възможни усилия в рамките на 47-я парламент да бъде съставено правителство. Съставихме управленска и законодателна програма, която представихме на четиримата потенциални коалиционни партньори, които за съжаление в последния момент Има такъв народ оттегли подкрепата от законодателната програма, която вчера беше свалена от дневния ред на българския парламент. На основание на указ на член 99 от Конституцията на Република България, алинея 3, във връзка с възложената задача да излъчим кандидат за премиер, ви информирам, че парламентарната група на БСП взе решение да не посочи кандидат за министър-председател и връщаме мандата като неизпълнен. Добре. Уважаеми господин Свиленски, уважаеми представители на ръководството на Българската социалистическа партия, първо искам да ви поздравя за положените усилия за намиране на решение в рамките на третия мандат. Днес вашата партия връща този мандат. Но заедно с неизпълнения мандат за съставяне на правителство, управляващата коалиция завещава и на служебният кабинет и хаоса в енергетиката. Кризата в енергетиката, която може да прерасне в колапс на икономиката и на социалните системи, е най-тежкото наследство на това правителство. Затова искам да използвам случай да се обърна към всички народни представители за отговорност и намиране на решение за председател на КЕВР по възможност още днес. Ползвам случая да пожелая на онези политици, които милеят за бъдещето на България, успех на предстоящите парламентарни избори. Още веднъж благодаря ви за усилията. Може ли да кажем? Благодаря. Заповядайте. По повод призива на президента, искам да кажа, че ние положихме всички усилия да решим проблема с КЕВР. Дори предложихме на трите партии, с които преговаряхме, да удължим срока за работа на парламента, за да може абсолютно легитимно да бъде избран председател на КЕВР. Напълно си даваме сметка каква тежест е КЕВА да не работи в предстоящите тежки месеци. В тази връзка, господин президент, бихме искали да знаем и ние и парламентарната група, имате ли намерение да удължите работата на парламента, за да може да се реши този проблем. Ние напълно си даваме сметки и направихме всичко възможно. Бяхме обвинени, че държим мандата само за да останем още една седмица на власт, което категорично не е така. Просто сме загрижени за ситуацията в страната и искахме да продължат преговорите, докато се реши проблема с КЕВА. Опасяваме се, че за един ден това в парламента не може да стане. Благодаря. Още веднъж призовавам Народното събрание да намери решение на този изключително важен казус до края на тази седмица. Благодаря на медиите. Успех.